съди, избрани от Народното събрание, все пак положиха клетва, независимо, че вие оспорвате този избор, опозицията в парламента, независимо, че президента не отиде. Как ще коментирате този факт? Коментарът един и той е много прост. Вече нямаме Конституционен съд. Какви ще са следващите ви стъпки от тук нататък? Ние обжаваме пред Конституционния съд едно решение, което ще бъде гледано от хора, които днес погазиха законите и конституцията на страната. Според вас има ли от тук насетне вече правов, законен, конституционен ред в държавата? Няма такъв. България вече не е правова държава. Нямаме Конституционен съд. Спираме да вярваме въобще в правораздавателната, съдебната, законовата, правната система на републиката. Няма такава. От днес нататък, със своите безпардонни действия, наглите управляващи от ПП-ДБ, ДПС и ГЕРБ на практика погребаха българския закон и българската конституция. Благодаря. Благодаря. Стана ли президента по-симпатичен, защото не отиде на полагането на клетвата?